Da se izbrojeva i da počne. Hvala da bade mi na ti, Gospodi, благодарим и ти за днешния ден, благодарим и ти за тая вечер, че ни събра на това молитвено събрание. Макар и да сме малко, вярваме, че ти си между нас, защото дори двама да сме и трима да сме, ти си винаги посред нас. С Твоя дух ръководи ни, пази ни, помагай ни, прости ни, каквото съгрешихме през днешния ден. Господи, бъди с нас, бъди с домовете ни. Молим те да ни пазиш от лъже брати, лъже христи, атеисти, магиосници, лъже пророци, лъже учители, Господи. Днес ще прочетем за Изавел. Изавели има по църквите, има и ахавовци по църквите, и затова ние те пазим. Пази Твоя народ. Пази всяка душа, за която ти си платил цената, за която си пролял кръвта си. Ние те молим за тия брати и сестри, които са болни, които не могат да излизат, които са възрастни. Там, където са по домовете, докосни ги, помилвай ги, благослови ги. Молим те за нашите брати и сестри, които са в чужбина по целия свят, където ни слушат. Докосвай ги, благославяй ги, помагай им те заедно с нас да славят името ти, да запаметяват Словото ти, да ги водиш към покаяние и спасение на душите им, а и царение на телата им. Благодарим ти, че ни ръководи, че ни пази, че ни помагаш. Благодарим ти, Господи, молим ти и за нашата страна. Обази България от катастрофални бедствия, наводнения, земетресения, суши и други бедствия. Господи, не че заслужаваме, но по милост покажи милост към народа ни. Смили си за нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И кой каквото има нужда, души святи, чрез силата Божия, който има нужда от насърчение, насърчавай, който има нужда от изобличение, изобличавай, който има нужда от изцеление, изцелявай, който има нужда от спасение, спасявай. Благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани, души святи и слава да бъде името ти. Благодарим ти, хваляме ти се, величаваме ти, Господи, слава тебе. Амин. Ще ви прочита. Моля? Да. Своите си ще опази. Вчера имаше от много пак там информация за катастрофите. Вие знаете, че предлагаха някои сестри да се молиме да ни опази, да опази Господ българите. България се намалява всяка година с повече от 1000 души, около 1600 души. Декември 60 души, ноември, декември са загинали към 120 души. Загинали. Война по пътища. А въпреки предупрежденията, хората си карат как си знаят, мислят, че са господари на пътя. И ние се молихме и Господ каза, няма да се спрат катастрофите, защото народа не се кае. Едно писмо искам да ви сега получих. Пиша ми от Швейцария, гледам редовно вашите предавания, моля се заедно с всички вас и мислено присъствам на всяко молитвено събрание. Много неща се случиха с мен. Бог ме лекува, но явно има план за мен, защото трудностите още продължават. Зная, че ако Той иска, в един миг ще стопи восъчните окови, които ме мъчат цял живот. Но ако го беше сторил още
Началото аз никога нямаше да разбера от какво ме е избавил. Това лечение не може да се постигне по човешки път. Няма на земята хирург, който да извърши тази прецизна операция. Брат Панчо имаше видение за мен, че вижда една истинска змия и каза, че това означава покаяние. Допълни, че трябва да се покая по мирния договор и аз бях го правила няколко пъти, мисля, че за всичко съм се покаяла, но отново прочетох мирния договор, като се молех Бог да ми даде истинско покаяние. Това се случи, разбрах истинската причина, пречистващата мощ на това таинство. Продължение няколко дни през съзнанието се изнизаха картини от моя живот, който направо ме разтърсиха. Много от нещата не съм ги смятала за грехове, защото съм живяла в неведение. Бог обаче е знаел, че ще стигна до покаяние. Това успокоява съвестта ми до някъде, но греховете ми тежат. Никога повече няма да ги повторя, защото отвращението е много силно. Молете се за мен, Бог да ми прости и да ме освободи от водсъчната змия и другите аномалии в моето тяло и лице. Благодаря на всички брати и сестри от молитвеното събрание да сте живи и здрави и Господ да ви пази. Пожелавам ви здрава и благословена новата 2017 година. Ваша сестра в Христа Таня Шелхорн. Ние сме се молили за тая сестра. Тя има някакво заболяване около костите, около кръста и около прещените се образува някаква восъчна маса, която не може да се махне по никакъв начин. И като сме се молили, има малко подобрение, но вие чухте и това не е само тя. И когато ние говорим, че трябва да се покаяме, хората, какво толкова съм сторила, какво съм сторила. И когато Господ започне да разкрива живота, тогава виждаме какво сме сторили. В събота много брати и сестри са доволни от начина, по който процедирахме в събота, молиме се, четеме Словото, говориме малко, пееме, пак се молиме, пак говориме, пак пееме и така да можем по-често да викаме към Бога. Ние продължаваме с втора глава от Откровението на Свети Йоанна, от 18 стих надолу. И на ангела на Тиатирската църква напиши: тъй казва Син Божий, чието очи са като огнен пламък и нозете подобни на лъскава мед. Зная твоите дела и любов и служба и вяра, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам малко нещо против тебе, задето допуска жената Изавела, която нарича себе си пророчица, да учи и прелъсти рабите ми, да блудстват и да ядат идоложертен. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя се не покая.
Ето не я хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скръп, ако се не покаят за делата си. И чедата й ще поразят със смърт. И всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност, и всеки му от вас ще въздам според делата му. А вам и на другите в тия тир, които не държат това учение и не са узнали така наречените дълбини сатанински, казвам, няма да ви наложа друго време. Само това, що имате, дръжте, докле дойде. И който побеждава и пази делата ми до край, нему ще дам власт на езичниците и ще ги пасе с железен жезъл, като глинени съдове ще се трошат, както и аз получих власт от отца си. И ще му дам утрената звезда, който има око, нека чуе, що духът говори на църквата. Амин! Така, може да седнете. Това е третата църква, за която ние днес ще поговорим. И на трите църкви Господ ги поздравява. Аз ви казах на събота, че похвалата от Бога звънти, приятелската похвала куца, а самохвалството вони. Така, това е една пословица. И ето, че Господ във всяка църква ги хвали. Така и Пергамската църква. Град Пергам се намира в днешна западна Турция, западната част на азиатската част на Турция. Тиатир, чек. Боля? Тиатир. Тиатир, извинай. Да, добре, благодаря. Говорих ми за Пергам. Той е Пергам, там всичките тия църкви са в тази част. Западната част на азиатска Турция. Тиатир е бил гранична крепост на Римската империя. Там бил разположен римския гарнизон, който е трябвало да бъде обслужван и затова се е развила текстилна промишлено цветни метали. Трябвало е да произвежда шлемове, щитове и така нататък за армията и е процъфтявал като такъв град на Римската империя. И там, в този град, е имало църква, Тиатир, където Бог хвали, похвалява християните в Тиатирската църква за голямата им любов, за службата им пред Него, за делата им, за вярата им, за търпението им. И че последните им дела са по-много от първите. Но както и в другите църкви, и тук има неща, които той изобличава. Има, сега някои предполагат, че тази жена не е носила името Изавел, но е символ на Изавел, която беше жената на Ахав и която водеше Израел към грехове и така. И тая Изавел е учила хората в църквата. За да може да учи хората в църквата, тя имала достъп до омона и като днешните пастирки, които учат, стават в омона и учат хората. И е учила хората неща, които са мерзост пред Бога, да ядат идолженствено и да блудстват. Тук искам да отговоря на уния, които се препират с мене и ме обвиняват, че в Новия Завет никъде
нямало записано децата да отговарят и да бъдат наказвани заради греховете на родители. Ето го, тук има един такъв случай. Не я хвърлям на постела, а децата ще поразят със смърт. Кои са децата? Какво са виновни децата? Кога децата могат да не бъдат поразени със смърт? В Езекиил. И мен обикновено ми си... А, ти не си чел Езекиил. Чел съм Езекиил. В Езекиил е записано, ако детето види греха на баща си и не го одобрява, и не го повтара, той няма да отговаря. Но ако види греха на баща си и го одобрява, ще отговаря и ще яде бой. И ето тук, явно, децата на Изавел са одобрявали нейното поведение, те се радвали, че майка им е пастирка и учителка. И ето какво ги очаква. Смърт. А прелюбодействащите с нея. Ако четеме Стария Завет, ще видите, че пророците и Еремия, и Исаия, и Езекиил говорят за нещо друго блудство. Блудство духовно отиване при други богове, кланяне на други богове, занимание с окултизъм. И явно тази жена се е занимавала и с сатанински практики, защото Святия Дух предупреждава, че християните в Тиатир, които не държат това учение, които не ги интересуват сатанинските дълбини, няма да им бъде наложено никакво друго бреме. Само това, което имат, това да държат. И аз знам и познавам даже и приятели, които си ходят на църква, молят се, претендират, че са кръстени дори със Святия Дух и въртат махалето и питат духовете. Това да направи, онова да направи. И се занимават с окултизъм, други се занимават с астрология. И знаят много работи, нали тия сатанински откровения. Други говорят за прераждане. А са в църквата. И търсят дълбините сатанински. Това е пример за ония сестри, които непременно искат да станат учителки и пастирки и се сърдат. Обаждат ми се на мен и казват, не ми дават да говоря на бачо Киро, не ми дават да говоря там, не ми дават. Ама няма да ти дадат. Няма да ти дадат. Жените имат право в църквите да мълчат. Това е истината. Иначе наказание. И ние виждаме какво става с такива сестри. Какво става с тях? Защото не им е дадено право. Те имат такова поле на работа. Могат да бъдат пророчици, могат да бъдат тълкователки, могат да бъдат благовестителки, мисионерки, да разнасят благовестието. Но пастирки не може, защото е писано. Защо? Ако беше така, Господ щеше да вземе 6 жени и 6 мъже и да ги направи 6 апостолки и 6 апостоли. Но в последно време знаем, че има отстъпление по всички линии. Знаем и това, че венчават еднополови. Знаем, че поставят на воните мъже обратни и така нататък. И то го правят с явното създание. Не скришно. И за всичко това идва Божия гняв върху синовете на непокорството и на ония синове и дъщери, които се отклоняват от пътя на вярата.
Показаха ми, брат Динчо ми показа една жена пастирка, която ръководеше, ръкомахаше, проповядва, казва, че не е страх от дявола и че в Ада да отиде и там ще направи църква. И аз съм свидетел на такива две мили сестрички, които като нея гърмеха така и едната си самоуби, като скочи от 12-ти етаж в Младост 3, а другата в Люлин от 8-ти етаж. Тия пастирки, едната си самоуби и другата. Защото не знаят какво говорят. Не ме е страх от дявола, кой е той, какъв е той, аз и в Ада да отиде и там ще направя църква. Абе, каква църква ще направя? Не си дава сметка кой е дявол. Един светия казва, дявол има такава сила, че с малкия си пръст може да обърне земното кълбо. Такава сила. Той го дава като пример. Не знам кой е, може би брат Тодор знае кой е това светия, но той има огромна сила. Вие знаете Йов. Какво направи с Йов? За един миг унищожи стадата му, унищожи къщата. Ама не, дявол, аз те мачкам, аз те тъпча, ама какво ще го тъпчиш, ти не знаеш кой имаш работа. Знаете, за Краси Аначков какво направи. Той тъпчеше дявол и баща му дойде и плаче, тук да се моли. Векнал е една един ъгъл, вика и гледа в една точка, ни яде, ни пие. И той не му показал какво може да стане. Ама ние сме победили лукавия, да. Победили сме го чрез кръвта на Исуса да се маха от нас. Но ако му обявиш война на него, къде отиваш? Къде тръгваш? И затова, мили сестрички, много добре ще правите, ако слушате апостолите, защото те казват, който не ни слуша, няма Бога. И ние четеме във братска любов една сестра, пастирка, каза, апостол Павел е допуснал много голяма грешка, като е казал жените да мълчат в църква. Много голяма грешка. И тя ще поправи апостол Павел. Нали, Бог я употребява, нали? Може да те употребява с изцелителна дарба, като Кетрин Кулман, като други. Обаче не можеш да бъдеш свещенослужител в олтара и на вона. Това е заповедта на Святия Дух. И това не апостол Павел е сгрешил, защото апостол Павел, ако некой от вас е пророк, казва, или има Божия Дух, ще разбере, че това са заповеди от Господ, а не са от апостол Павел. Господ да ни пази, да внимаваме, да не допуснем такива изявели в църквата, които да проповядват неща, които не са нормални. Тук има и намекване и за блудство. Може би и за блудство да учи хората. Нямаш проблеми. Една сестра и се оплака от една такава пастирка, казва брат Петре, отидах при нея, казва, имах си приятел, но той ми изостави и аз ви предавам само думите. А тя е казала по думите. Хо-хо-хо, не се притеснявай. Аз през колко мъже, през ръцете, на колко мъже съм, вика, минала и сега съм пастир. Не се притеснявай. Ето я, същия дух, Изавел. И който побеждава и пази делата ми до край. Обърнете внимание на всички църкви и на Ефес. Господ казва, а който побеждава, а който побеждава, какво трябва да побеждава? Първо себе си. Да надвиеме себе си, да побеждаваме греха, когато има проблем. И тогава ще бъдем победители. Но ако
греха ни побеждава, тогава ставаме рови на греха, защото Господ казва, кой от когото е поведен, не му става роб. Кой от когото е поведен. Понеже разговарях днес с една сестра, която е в точно такава църква, където се подготвят пастирки и тя е убедена, че не трябва да следва този пример, но понеже е в тази църква, свикнала е с тия хора и казва какво да им отговоря, понеже този въпрос може да възникне и при нас, да почнат да ни налагат, понеже сме в тази църква и да ни налагат. Ще проповядва жена, ще венчаваме еднополови, ще правим това. Какво ние трябва да правим? Да не се съгласяваме на никаква цена. Да не се съгласяваме, защото това е отклонение. И апостол Павел пише в посланието до евреите, а които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Това е истина. Които се отклоняват от Божието Слово и тръгват на страни, отклоняват се за погибел. Аз съм ви казал, мога да ви припомна, сънувах сън. Една планина, това е един тесен път, върви нагоре. Но е тука некъде се отклоняват други пътища, от тука и тука. И те върват успоредно на този тесен път и стават така по-широки, по-широки, нагоре и след това до некъде върват успоредно. След това отклонението става по-горе, след това останават и падат в общо предо. Какво означава този сън? Малкото отклонение ще доведе до по-голямото. И по-голямо отклонение и накрая падат в езеро. И аз търча и изпирам, даде ми се такъв сън. Абе, къде отивате, бе, върнете се, бе, върнете се. Никой не ми отговаря. Върват, върват и продължават. А вижте къде отивате. Не могат да видят. И това, което си помислих, че това е една огромна тълпа от духовни мъртвци. Те върват без да разсъждават, без да питат Бога, без да се... Когато имаме проблем и се съмняваме в някакво учение, молете се, Господ дава без да укорява. Господи, те отида ли там? Обажда ми се от... Как се казва той? Любен Дилов син. Те имат някакво предава. Секретарка. Брат Петре, молиме ми да дойдете. Искаме да говорим за тия обратните, за тия еднополови прахови и така нататък. Да поговорим с това. За кого ще говорим? За покаяние или ще се присмиваме на тия хора? Еми ние сме сатирично предаване. Ние сме сатирично. И аз се моля, Господи, да отида ли? Не. Само една дума. Не. И те се обажат втори, трети път. Викам, Господ каза, не мога да дойда при вас да се гаврите с тия обладани, измъчвани хора. Те са обладани от бесове. А, не, те така се раждат. Не е верно, че се раждат. Както и да е. Но трябва да се... Съобразяваме и да питаме, Господи, да отида ли? Иди. Да отида ли? Не отивай. Да отида ли там? Не отивай. Така, ако имате нещо по този въпрос, сега това е, вижте, още в първи век, счита се, че откровеното написано около 95-та година в първи век, колко отклонение имало още тогава. Николити, Валами, Изавели,
Още тогава, и това е духовна война и ние трябва да знаем, че тази война продължава и днес, но да помним края на Откровението, където всички ще застанем пред един голям бял престол и всеки ще отговаря за делата си и уния, които са лъгали, ще бъдат хвърлени в огненото езеро. А колко хора са лъгали? Колко хора лъжат и сега? Колко хора са ми казват, брат Петю, много те обичам. И при Румен Николов долу срещу Петър Лъвес. И той ме вики, и идва човек в работата. От контраразузнаването и казва, има много доноси против теб и ние сме длъжни да ги проверим. Това не е работата. Контраразузнаването, това не е работа. И тия, които са ги писали доносите, брат, Петю, много те обичам. Лъжат ли? Лъжат. Ако не беха казали, брат Петю, много те обичаме, нема да излъжат. Но щом казват, че много ме обичат, лъжат. Те за това говорят, за заблуждение. За това го казват това. Да ти не дадат внимание. Е, нема да стане. Кажи. Предната църква имаше за сатанинската синагога, тук има сатанински дълбочини. Това са две различни групи хора, предполагам. Само да не... Това са хора, които се занимават с окултизъм. И са в църквата или извън църквата? Църквата, а Господ не се занимава извън. Може да ми се сърдат дановистите, но те са едни от сатанинската синагога. Защото в книгата на Петър Дънов, още на втора-трета страница, има съвети към окултните ученици. И към окултизъм. И веднага навлиза в окулта. Астрология, окултизъм, викани духове, разговори с се... И като слушах тая жена, дето говореше, пастирката, че не се страхува от дявола, че тя го е победила, че не знам какво, си спомних в Библията на Дънов, пише, че той пък редовно си е говорил с дявола и дявола бил много добър учител. Той бил много добър учител. Той има ученици. Той си има ученици, армия от ученици. Обаче тук Господ ги нарича сатанинско сборище. А ние следващата глава казва там, но мразиш тия, които не тия, а мразиш делата на тия, които наричат себе си юдей, а не са. Те наричат себе си юдей. А предната глава беше, наричат себе си апостоли, а са сатанинско сборище. Наричат себе си апостоли, а са сатанинско сборище. И тук има такива, които се наричат апостоли. И са вършили такива дела, където обрали са на хората парите, обират и в апартаментите, духнаха за Америка и тия останаха с... И си мислят, че те са надхитрили тия хора. Кого са надхитрили? Кого са надхитрили себе си? За всичко това ще отговарят, защото много хора си съблазниха. Аз знам от Сион, от не знам кои други църкви, семейства пропаднаха, съсипаха се. Така че отговорна и много отговорна работата на проповедника, на свещеника, на пастира, на дякона, на всеки трябва с пълна отговорност да гледаме на тия неща и да не замазваме греха и да каме, але да не се караме сега, дай, нека той да си проповедва това, остави го, нека говори. Не може да говори лъжи, не може. Защото съблазнява и лъже хората. И подлъгва хората и тия хора ще почват и те да проповядват лъжите, а отговорността е голяма, защото казва, който служи на
Бога немерливо да бъде проклет. Немерливо проклет. А който служи фалшиво, няма ли да бъде проклет? На времето имах един сън. Иди попити той пастир, кому служи, на Христос или на Антихриста? На Христос ли служи или на не? Той се качил на вона, говори за Христос, ама ти го питай за кого служи, кому служи. Кому служи? А тия служители са и днеска по някои вони, те си служат на духа на Антихриста, говорят си, нали, за тех църквата е едно място за срещи, за развлечения. Дай Боже някой да се покаяли. Да се покаяли за това, че са вършили такива дела, каквито са в... Ние от началото започнахме с Ефес. Знаете, че Ефеската църква имаше магиосници, обаче тия магиосници донесаха книгите, изгориха ги в краката на апостолите и се покаях. Добре. Ако имате някой въпрос... Добавяйки дълбините Станински, ние ще ги разграничим от делата на Бога, от Словото Божие. Нали така? Това, което пише тук в Словото. Да, да, да. Че трябва да познаваме дълбините Станински. Не трябва, бе, Пачо. Какво ти да ги познаваш? Дълбините Станински. Въобще не трябва да се занимават с сатанинските практики. Да, да, но трябва да ги познаваме, за да ги махнем. Еми, познаваме какво се занимават. Да. Викане, то е писано. 18 да. Глава 10 стих. Гадание, врачуване, баяние, разговор с умрелите, разговор с извънземни. И тук за България какво да кажа? Кукери, какво правят кукерите? Гонат дяволите. Как ще ги изгонят? С рогата? С страшни маски. И такива подобни езически обичаи, езически къде водат? Водат към натоварване на хората. А струшените гръбчарски съдове са тези, които не спазват Божието Слово. Нали, когато ги управляват с железен жезъл и ще се струшат някои от гранчарските съдове? Не, те ще бъдат съсипани, те, които се противат, нали, езичните, които са в църквата, те ще бъдат струшени. Аз се подсмивам, защото имах един сън миналата седмица, че някакъв човек ме деве с един пистолет да ме стреля нещо, явно някакви ме деве нещо да не кълне или нещо друго. И имаше там един съд, такъв амфора, такава, гранчарски съд. И аз гръбнах съда и го ударих по главата и му вземах пистолета. И това беше съна. Значи, чрез някакъв такъв гранчарски съд, той ще бъде обезоръжен, така да се каже. Но тази духовна война продължава и днес. Недейте мисли, че дявола, дали не са мои думи, не се заблуждайте, че дявола се е променил. Той само смени тактиката и стратегията. По време на демокрацията, като дойде демокрацията, аз чух този глас. Не се заблуждавайте, че дявола се е променил или се е предал. Той смени тактиката и стратегията. Даде се свобода, да се разкрият хората, иначе трябваше да плащат на много хора. Ние се събирахме по домове, във всеки дом да пращат шпиони, да му плащат и така нататък. А сега ето ни тук, праща един специалист на Булина Ливада, записват, или слагат, даже може да го запишат от интернет. Устройство. Да. Но бягайте от дълбините сатанински. Вие знаете, че има професор Филипов, който е специалист
о извънземните. Той е именно човека, който знае делата, нали, такива сатанински тайни и говори с извънземни, говори с не знам кой. И при това е професор човека, ние не може, нали, да му отнемеме званието. Добре, кажете нуждите, ще се молиме, да не губиме време, много да не мръзнете. Отделно ли? Още един професор, Стамен Стаменов, и той, той е уфолог. И американците са го приели много добре и са му давали възможност да работи в тази насока, но сега е тук. Ами и мен също обетреха държавата и много добре и ми предложиха такива материали. Лазарев, не знам кои, казваш, че си екстрасен и ще ти помага държавна сигурност да полагаш ръце на болни и да ги изцеляваш. И викам, тогава ще оздравее някой сигурно, като кажа, че съм екстрасен. А после не знаят какво ще случи. Отиваш при някой демонизиран и се случва. Удрата демона и до там. Леко. Да. Молихме се един път за едно момиче, което имаше проблеми с съпруга за момиче. Казвам, защото е моя съученичка, дъщеря. И се оказа, че тя има проблеми с съпруга си, в смисъл, че той е така изглежда удра. Но се оказа, че тя е станала служителка на БСП. Нещо в администрация или там в някакви структури, работи, прави кариера. А като я питам майка и как е със вярата, вика, добре е, вярвам на личното дъщеря. И явно има конфликт. Ами... И няма да се молим. Не става, защото аз съм ви казвал, нали, събота ви казах за Васка, едно момиче, което Бог го благослови, беше кръстено със Святия Дух, изпълнено със сила, но учителка по професия и дал и да отпише една молба, да стане член на БСП. И в момента, вика, в момента, когато подписах молбата, Святия Дух ме напусна. И се моля, и плача, и викам, и до там. Не може, защото тая партия е, знаете каква е. Господ иска комунистите да се спасат. Хора от ПСП да се спасат. Кога? Когато фърдат партийни билети. Ето ние в... Симчо ще ви каже в Пещера. Две момичета болни от шизофрения. Сестри. Отидахме там 12 часа, значи до 8 часа вечерта говорихме, мрак в очите. И едното казва, бе ти, вярваш ли се на това, което говориш? Абе ти, стига с тия вицове, разказваш вицове. Обаче лека по лека този мрак ги напусна. И се оказа, че бабата е член на партията и тя като видя промената. Вика, утре отидем и хвърлям партийния билет. И това семейство сега вярват си, викат към Бога, молят се, обаче напуснаха партията. Не може, не може. Тая партия е богохулна. Сега една сестра ми се обади, че имало откровение, че новия президент ще въведе вероучение в България. Ай Боже да въведе, но как ще стане, не знам. Защото делата са такива на тая партия, че не е заговорене. Знаем колко народ изби. И аз ви казах,
нали, за тия катастрофи по пътищата. Нали, молихме се, и аз се молих особено. Господи, България е във война, загиват по 1000 души, над 1200 души, сега 1600 така. Какво става? И сънувах сън, че в Саранци, над Саранци, там има един гроб, това е пък другите, нали, преди комунистите останали. И там са избити маса хора. И казва, убийците на тия хора, децата им ще катастрофи, фирата ще загине. Нема да стане. Какво може да стане, ако искат тия родители, децата им да не загинат? Трябва да се покаят. Какво трябва да се покаят? Да кажат, милост Господи, аз съм убиец, аз извърших това и това. Същото и сега и с комунистите. Оня ден имаше предаване за Самок. Е бил център на християнство. Самок. Хора, които са забравени, които са свети. В Самоков идват и първата тия евангелисти там, образуват евангелски църкви. И какво става на 9 септември? Всички известни, обичани от народа, хора, святи, светли хора са ги закарали на Черната скала и са ги путали долу и са ги изтрепали. Еми, кръвта на тия хора вика за отмъщението. Вика за отмъщение. Какво трябва да направят тия хора? Да се покаят. А когато поддържаш това дело и казваш, ама те са си заслужавали, ти ставаш съучастник с убиеца. И искаш изцеление, и искаш покаяние и така нататък. Аз пак ви казвам, нали, аз съм свидетел на хора, които комунисти, които се промениха. Ходихме при Карушкова, как ти беше първото име? Стоянка. Стоянка Карушкова. Партизанка. Партизанка. Мъжа и партизанка. Обаче след нейното и царение, мъжа има сън. Тя е била на плешката, на рамото, такъв грамаден тум. И молят се, отиват те, понеже е била па и ръководила дума на атеиста там, в Стара Загора. И целия град я зна и никой не им вярва. Ходи по църквите, но никой не им вярва. Не иска да се молят за ним. И отива в лозята пред един дядо, казва му там, изплакала. Това съм правила, това съм правила, аз съм партизанка, комунистка. И той каза, не бой си, чадо, но трябва да се промениш. Това е покаянето, промяна. А аз съм се покаял, какво се покаял? Като също. Сега казват, всички пастири се покаял. И те още ги водят там на държавна сигурност и се покаял. И мене да възпитваме, не съм такъв пастир, покаял се. Да? Оле не в Баптистката църква такъв покаял се пастир. Той се е покаял, а той го разпитва. Женен ли си, имаш ли деца, къде живееш, къде работиш? За какво го интересува, къде живееш, къде работиш? Значи информатор. Нема какво да... Е, как, какво ще я сложи в доклада? Нали, не е там и там. Ело, чете. За това, че този въпрос е много важен и ми е жал за тия хора, потомци, нали, на комунисти, на социалисти и на други партии, които са били терористични партии, че децата им трябва да кажат, той Антонио предложи в събота, защото той, неговата нави, съпругата, баща е бил полковник там, държавна сигурност, имат проблеми, детето имат проблеми. Освен от греховете, беззаконията и пороците, да се откажем и от болестите на родители. Като предложение и така е добре. Обаче трябва да се откажем и от партийната им принадлежност. Е, това са греховете, така е? Еми да. Защо те това го читат? Ама това
такива им са убежденията. Е, какви убеждения, когато подкрепаш хора, които са... Само това, което са направили в България, нищо не е в сравнение с бившия Съветски съюз. 62 000 храмове са разрушили в Съветския съюз. Храмове са взривени и унищожени. България само Света неделя загинали са около 200 души, деца, жени, нали, имало и офицери, войни, деца, какви, но имало е невинни хора. Кръвта вика за отмъщение. И са взривили една църква в, къде беше там, в Сливница. Това е. Не са рушили църкви в България. Ама и тия двете. Затова бягайте от тия партии, спасявайте се, защото ставате съучастници. Няма да стане. Няма да стане. Ще се молим, ама ако каже, отричам се. Отричам. И не може да ги... Аз си припомням само това, че когато беше изборите за... когато беше Жан Бидеров, нали, колко години има сега? 20 години. 20, да. 20 години. Аз царувах сън, че дойде Иван Костов в църквата до Авона и каза. А Жан Бидеров каза на... Нали, дадаха го по телевизията на площад Батенберг, им беше събранието, митинга. Без Бог, без Господар ще направим България рай. И сега християните, които го чуха и гласуват за него, после да се сърдат на себе си. Той хули Бога, ти гласуваш за него и после, оле Господи, ама какво стана? Защото е повярвал и какво каза Жан Виденов, понеже онзи ден Софиянски каза, че Жан Виденов е бил много стабилен, много да, порядъчен. Какво каза Жан Виденов? Лъжа! Къде е го рай? Виж нека да направят рай. До къде е докара рая? 3000 лева един долар. Може би за някой от тях рая? А, за някой от тях рая е пристигнал. Тие, които бяха награбили заеми, си ги изплатиха точно чрез тази инфлация. Е, ти ли прави впечатление, че всяко следващо правителство е по-лошо и по-слабо от предишното? Е, прави ми впечатление, защото народа не се кае. Народа не иска да се покае. От в това. В Благовестие, миналата неделя, мисля, пита там един епископ, нали водещата, Ана Мария, каква беше? Кръстена. Кръстена. Ама нашия народ не е вярно, що ви казва, не е вярно, молите. Нашия народ е много вярно. Ма как? Църквите празни. Нашия народ, ако се появи, ка един шарлатани, и после вика да го лъже и целият народ му вярва. И целият народ му вярва. А, ама за такава ли вяра става дума? Наивен, наивен народ вярва. Сега, имаме роднини, имаме, ето моя вуйчо беше комунист и преди да си отиде от този свят казва, Тешо, аз наближавам, 88 години съм, края, нещо да ми кажеш за вярата, дадох му едно Евангелие, ето, че ти, Войчо, ще дойдеш и говорим. Но те беха го изгонили от партията, още на времето. И когато цитирал партийния секретар, дошъл там на село и казал, Вай Георги, ти заедно с баща ми сте учредители на Ремса и на партията в това село. Нема ли да дойдеш да гласуваш? А партийният секретар беше, дето говорихме с тебе, дето каза, че той вярва в... Иван е, как се казва. Иван е, как се казва. На кръчмище, на това на слакарство. Да, казва се Алипия. Алипия.
и Войчо ми го казал, той го цитира, това са думи на кой беше това английския премиер. Ако човек до 30 години не приеме тази комунистическа идея, той няма сърце. Но ако не я напусне до 40 години, няма акъл. Да не е Чърчил това? И той вика си за хода за оди. Да не е казал Чърчил това? Ама и Чърчил го. Ако до 30 години няма сърце, ама ако до 40 остане в тази партия, той няма акъл. И за защита, пак, за защита на сиромасите. Да се молим и за защита сиромаси и да се молим, аз чух и вярвам, че от Святия Дух. Искам да спасявам бивши комунисти. Кажи им, че искам да ги спаса. Иска Господ да ги спаса. Обаче ние сме свидетели, аз съм свидетел. Детето му умира. И Господ каза, две видения имаш. Бабата и майката да напуснат партията. Тогава детето им ще бъде изцелено. И аз отидах и им казах. И те казват, живота ни е минал с тази партия. Не можем да я напуснем. И аз си тръгвам. И болното момиче казва на майка си, става ми лошо. Силите ме напускат. На стени Чичо Петър и му кажи, че напускаш партия. Не мога да я напусна. И детето до сутринта умира. И на гробищата тя дигна ръцете и каза, Господи, за какво ми е този живот сега? Обаче, живот с партия? Ма вярва си жената, обаче не може. Ето ти понеже поставяш така въпрос. Не става? За какво ми е този живот? Да, има моята колежка комунистка, с която работа бюро до бюро, вика, не се срамувам от нищо, което съм направил. Комунистка. Еми, ви сега и това писмо, жената казваше, че е считала, че изобщо не е грешна, нали? Ама като е прочела мирния договор и като пак минала е по мирния договор, па е не съм, че чак толкова да съм грешна. И започнала да се моли, като почне Господи открива какво е вършила, кой ги е дробила, вика, ужас. Ужас. Добре. Да се молиме, преди малко говорих с Виктория от... Дали Виктория се казваш? Валерия. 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 От Добрич, Господа й даде сили. Дали тя е на Тим Корнет в църквата. И той там обучава бъдещи пастирки. И тя е под влияние на тия хора и вика, не мога да се откъсна. А стана катастрофа с две от тия бъдещи пастири, пастирки. И тя едната така е катастрофирала, че ударила една кола. И тая кола минава в другото плато, отгоре идва камион, удра колата и уби човек. Той е турчин, турско семейство. И сега тя едната е подсъдна, другата си ударила главата при удара и нали, правили се изследвания. По-добре, тя е читвала, че това е идва от това хематон, да се молим за нейното изцеление. Няма сили, вързана е да се откачи, да се откачи от там от тия сестри, от този Тим Корнет. Господ да й даде сили, да я освободи и да я изцери. Аз си Валерия ударената ли? Моля? Ударената ли тази Валерия? Валерия си ударила главата при удара. Къде си ударили, имало е хематом, била е безсъзнание, оправила се. Сега питала е лекара от хематома ли са тия проблеми? Не. Провелици там казват, няма проблеми, но вика, клетките са, в мозъчните клетки нещо са оплашени или смутени, така и го представя да го обясни, нали, от удара и затова има сега някакви проблеми, това ще утихне, ще се оправи всичко. И да се молим за Валерия за пълно изцерение.
И освобождение. И освобождение, да. Да се молим, че идват нови вишрушки студове, сме говорили 20 няколко области. Ами много хора страдат, мръзнат. Показаха там, че по околовръстния път са свършили и дърва, и въгнища, и всичко. И хората, които са на дърва, се късват. Казвай, ако има други нужди, няма. Да се молим за нейните дъщери. Нали? Не се срамуваш. Кое? Да избърт вирус, не запомнят. Че децата ти са болни от шизофрения. Да и Бог криеш, нали? Защото има майки, които не искат да се говори, защото не им е... Ама какво си виновна ти? И какво са виновни децата и какво са виновни родителите? Та ние задачата е... Може ли аз да продължа? Да. Да? Ами сутрин ставам с много болки в гърба. А, добре. Друго ми шипове в гърба. И вече дискотия от колите и така. Сега заради колита, на мен е било, аз имах ради коли. И така ми си каза, че на този трак, който ме боли, да стоя на един трак, като щъка. За да може да се урушава, да се върши. Един път, два пъти, три пъти и всичко и всичко. А когато бюрката, когато е кръста? Какво? Нищо, че те боли, въпреки това ще стоиш да ни на този. А ние се молим Господ да го махме. От това ми беше казал на Мирина Съд. Два пръста имам, които се свиха и се разместиха ставите на десния ми крак. Десните? Да. Ставите нещо. А, ставите нещо. И той претовари стига проблем с пръстите. Да, беше този проблем, нещо беше изкълчен и аз го товарих. Той е основно на него тежестта и той... Той ти... Да. Отвязана? Не, на пръстите отпред. Първи и втори. За нея и за който иска, ако иска за дърва, за разпознаване на духа. Защото на мен ми е необходимо. И за родител си. Време, но не ми е очистен думът. Не ми е очистен думът, който не е зависи от мене. Иначе имам здравословни проблеми, но нямам разновение покрай това се. Защото не ми е очистен. Еми не само. И заради самите условия, заради това, че няма къде да отида. Той има къде да отида да ги изгубя, ама е далече сложно. Сложно е, а и покрай родителите. Как и беше Симеон. Отначало ги натоварих и после да се бавя, а това не си ми натоварял да е. Станислав. И да се молим. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за днешния ден, че се събрахме, макар и студено, ти си по край нас, Господи. Ние вярваме, че няма да допуснеш, още ли обадиш и от растинци, от заболяване и падане за заболяване. Ние те молим, Господи, да ви помилва сега. Молим ти за твоята рабина Станислава, да я допуснеш, да я цариш, да сложиш твоята прободена ръка върху гърбашния стоп, ако има разместени, Господи, прещени, моля ти всичко да бъде наместено, дискове, да се наместят, да освободят нервите, ако
ли малко уврадени оплетки в неговите, моля те да ги регенерираш души, свати и чрез силата ли царението Исусовото име. Амин. Мили се за брат Патриков и цари ръка му, пръстите му. Амин. Мили се на брат Христо и цари ръката му. Амин. Смири се, Господи, на Емилия и Христина, развържи ги от този демон, този дявол, който ги лъжи, ги баби, тормози, майки, баща им. Смири се и на баща им, укрепи здравето му и силите му. Господи, молим те за сестра Цветанка и нейния дом. Мимо за Антонин, Господи, там в Германия, бъди с него, пази го, помагай го, ръководи го, потребявай го. На Божията нива, молим ти за Иво, той е пожелал да бъде освободен от алкохола. И си може да направиш така, че да се погнуси от алкохола. Развържи го. За да бъде свободен, молим ти за Васил и цели го и него. Господи, помилвай го, слава Тебе. Молим ти, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да бъдеш с нас. Молим ти и за тази изправа Добрич. Изцели главата й. Молим ти за другите сестри, и за Ване, и Цария, и провести, Господи, по милост. Покажи милост към тя, да не попадне в затвора, Господи. Смили се за него. Молим ти за всички други наши сестри в България, от евангелските църкви, които мечтаят и желаят да станат пастирки, нещо, което ти нито си ги призовал, нито желаеш да си допечава писанието ти. Молим ти такива сестри, които пастируват вече по църквите, да ги изобличиш, за да не погинат душите им, да не ги наказвай, да не катастрофират като тия наши сестри. Господи, помилвай ги, молим те за страната ни, за народа ни. Господи, ти знаеш, че България има атеистични и богохулни партии. И ние те молим тези хора, наши сънародници, да ги свестиш, да се опомнят, да те потърсят, да повярват, да да се спасат душите. Понеже знаеме, че е такава Твоята воля и не желаеш нито една човешка душа да погине, но всички да дойдат от покаяние, за да намерят спасени на душите си, но трябва да се откажат тия дяволски партии. Трябва да престанат да лъжат народно събрание. Да престанат да лъжат народа, защото си ни предупредил чрез Святия Дух, по-помкнато е езеро са всички уния, които са обичали да лъжат. Господи, пази ни нас от лъжата. Амин. Волно и неволно да не пускаме лъжи в живота си, защото има много. И брати и сестри, които обичат да пускат шеги, а тия ще ги са лъжи и лека по лека дявола затлита човека в тия лъжи и той после не може да се измъкне. Опази ли също от сатанинските дълбини, от делата на Изабел? И избави ли, Господи, от окултисти, от сатанисти, от контактьори, ако има такива по църквите, от магиосници, разкривай ги, изобличавай ги. Води ги към покаяние да не погинат душите. И ако срещу нас, който иде от нас, или срещу който и християни да правят наги и заклинания, прави ги нищожни и разрушавай делата на дявола.
разрушавай делата на дявола в живота ни, в домовете ни, в църквите ни. И нека да се в Божите дела и в живота ни, и в домовете ни, и в църквите ни. Господи, изпили се в България, ето и да благодаря, пропусти и помогни и на управниците да се погрижат за сираци, за вдовици, за страдници, да няма замърсани и да няма загинали от студовете, защото при гидрата вълна към 60 или 70 души в Европа са загинали и са починали от студ. Господи, мили се на страната и народа ни и те молим, Господи, за тия наши сънародници в чужбина, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях, помагай им. Молиме ти за тази сестра от Швейцария, не знаеме какво означават, нямаме представа какви са тия восъчни образования, които уплитат костите. Господи, но знаем, че само ти можеш да ги премахнеш. Милост за тази наша сестра Таня. Прости многото и греховето, тя изповяда в писмото, пише, че е разбрала, че е съгрешавала много. Ние те молим да я поръсиш с твоята кръв, да й простиш греховете, да я очистиш и да я освободиш от това зло, от този демон, от тая восъчна змия, както тя я нарича, която я оплела. И лекарите вдигат ръце и се чудят какво е това. Смили се за нашата сестра Таня, прости греховете й, пораси я с твоята кръв, Господи Исусе Христе. Очисти от всичките и грехове, неправди и беззакония. И молим те, погледни от небето, очи святи и праведни, през жертвата на Исус върху сестра Таня и изцели я да чуеме радост и вести, Господи. Това, което за човеците е невъзможно, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Смили се, Господи, за сестра Кристина на Розалия. Мили се за Емилия и Кристина, тия две момичета, Господи, които се измъчват и тормозат, и майка им, и цялото семейство. Молим те, вдигни и премахни това проклятие от този дом и да настане мир и радост в този дом. Господи, помилвай и ония, които са гладни, но моля ти за тия млади мъже, които обикалят и търсят помощи, а не работят. Помогни да се отворят врати пред тях, да си намерят работа, да работят и да се изкарват прехраната със собствения си труд. Благослови авоните, алтарите, милост, Господи, за Твоя народ, опази Твоя народ от атаките на лукавия. Опази ни от лукавия, както е казано и в молитвата Отче наш. Молиме те, сега мини от темето на главите ни до петите ни. И каквото намериш болно, регенерирай, възстанови души святи с силата на изцелението в Исусовото име. Очисти ни чрез Христовата кръв и в Неговите рани ни изцели, да бъдем здрави и силни. Господи, както си ни обещал, ето един от пророците вика: изцели ме и изцелен ще бъда, спаси ме и спасен ще бъда. И хвалата е на моя Господ, който ме изцели и ме спаси. Слава да бъде името ти.
Благодарим ти, Господи, поклон на святото ти ви, пази домовете ни от крадци и разбойници. И отново те молим и за този крадец, който е откраднал лаптопа на брат Георги, докарай го до покаяние. Срещни го, изобличи го, докарай го до покаяние да върне обратно едногодишният труд на брат Георги в този лаптоп. Господи, той не си дава сметка, този човек, че ще бъде наказан за това престъпление, да ограби труда на този човек за една година. Молим ти, доведи го до покаяние. Благослови всички наши родини, близки, приятели. Молим ти и за брат Димчо, за неговата работа, новата работа. Бъди с него, нека бъде Твоята воля. Молим ти за Красимир, Господи. Промисли за работа, за Димитър, за Ваня, за Гергана. Разреши всичките им проблеми. Молим ти за Ясен, Господи. Разреши проблемите, молимете за братята Панчо и Христо. Издигни, Господи, в църквата и дай дарба за разпознаване на духовете, за да не се подвеждат братята и сестрите. Дай такава дарба. Молимете и за това момче Росен, Господи, благослови го и него и помилвай го. Молимете за Ясен във Варна, ето той е решил да раздаде 300 мирни договори на полицията, на всеки полицай да има в джоба по един мирен договор. Молете това негово желание да се изпълни и мнозина полицай да бъдат спасени и изцерени. Молим и Те, Господи, да се пръсне Божието Слово в България. Ние знаем, че са пръснати много Библии, Евангелия, но и занапред във всеки дом в България да има Божието Слово. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти и сега Те молим и да чуи всяка тайна и явна молитва на братята и сестрите. Молим Те, Господи, и за брат Георги от Добрич, от Варна, помилвай го и него, укрепи здравето и силите му и вразуми съпругата му да се опомни и да се свести. Молим Те за брат Димитър, промисли за бъдещето му, за живота му, дай му здраве и сили, помилвай баща му, майка му, целия му дом и род. Молим Те за Елия и Цария от и цели щитовидната жлеза. Молим Те за Роси Ганеви и цели щитовидната жлеза. Милост за Антонио и цели краката му, Господи. Милост за Марта, сестра Марта и Николай, помилвай ги и благослови ги. Милост за Цецка и Николай, помилвай ги и благослови ги, Господи. Молим Те, Господи, да се разреши проблема с отоплението на Булина ливада, говори на Ваня, да не се противи и молим Те да се намери човек, мъж или жена, който да пали печките, който да се грижи за тая неща, за отоплението и ти промисли за заплащане на този човек. В Твоите ръце предаваме себе си, домовете си, народа ни и църквите ни. И сега желаем всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си в небесах, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и цялото му ще има край, и в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се поклавяме, и го славяме, на раб от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, Петна, Свята, Селенска и Апостолска църква, и изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Казвам. Жени пастирки, което се може за жените пастирки. Един прозорец и така като завеса имаше и като дървете една ножица. Так, почна да реже, да скъсява пълнето там. Това е един такива завеси, като един върви и затек пълнето. И това може да реже. Дали ще има отвори Господ там да подпомага, не знам. За жените пастирки, може да зарежи и пълнето. Е, верно, значи. Еми, да им отвори очите, да видят какво правят. За да става в зале там и Христина, това беше само за секунда, само ще му кажа по видео. Да, за секунда, брат Петър, виждам, има ни малки такива резеца, ето като си затвориш врата, тук туриш резеца. Да. Обаче го виждам за секунда, че е черно, ама дали е отворено или е затворено врата. Черно това е. Еми, може би има отворена вратичка там. Дома на розарите. Та мисълта ли, че това е за една на вратата сложена, но не знам. И когато се молеше, за кой брата предложи за тия, за дарва да разпознаваме духовете си, да. Вече това си го мисля, да имаш на лива, че в Стария Завет имаше пророчески ученици. По времето на, мисля, че беше пророк Есерисей, имаше пророчески ученици, пророчески ученици. И си мисля така вече, това като по човек си. Това е дарба, което Господ казва. Ама защо пък трябва да има ученици? Значи има нещо, тук една тайна, която мога да разбера, че Господ дава дарбата, но трябва и нещо да учим, но какво не знам. Аби изпитвайте духовете. Аз го изпитвам така. Ти, който ми говориш, ще ми кажеш, че съм Исус Христос, Господ ли бъде тази? И чакам да ми се отговори. Така. За събранието тук на Точна гара чувам, където са двама или трима и аз съм посред тях. За Антуанет,
първо чувам немил недрак в чужда страна, а след това не си тежи на мястото. Не си тежи на мястото. И той пита къде да служи на Бог. Ами, за Иво. Значи едни яки ръце държат една верига, ама още не е разкъсана. Миналия път видях разкъсана, ама сега я виждам, че пак е едно парче, да не е дълго голяма верига. Верига. Трябва да хвърли веригата, аз ти казах какво да прави. И свърли алкохол от къщи, нещата са по-лесни. Докато има алкохол от къщи, човек, който ми се пие, няма как той мине по края алкохол и дига шишето. Ако малко е заяхнал, да го държи алкохола и да не го пива. Ама не, яма е слаб, тъй че по-добре да го няма там, да не го изкушава. Така, за жената, която не бива да попада в затвора, ми идва стиха от тази песен, че пътя дори в затвора да върви, за вярата ти се хвани. Абе тя по-добре да не отиде там. Да пази Господ. Каже милост. А? Каже милост към нея, да зависи. Че ги е запазил. Абе, понеже има сериозна работа, да има починал човек и Господ. Тя ги е запазил. Така, за атеистичните партии, богохулните партии, които трябва да се покаят, виждам една горяща факла. Ами някой трябва да им каже, горяща факла, да им каже за тия хора, е, покайте се, има вече живот. Кой им каже? Най-близките, роднините, синовете, дъщерите. За сънародниците ни в чужбина виждаме едно цвете подобно на лале, което е така се отвори червено цвете. Това е някаква... Ще чуеме вести от чужбина. Може би за хора, които се покаят. Да. За Христина. Значи имаше едно филмче на времето за костенурките нинджа. Е виждан така костенурка, обаче много голям. За кражбата на лаптопа на брат Жоро. Значи виждам го тоя лаптоп да гори. Дали ще го пожарат, какво ще стане, дали ще изчезне информацията, ако е важна, не знам, но го виждам да гори. Ами лошо е това, което го е вземал от Бурхолма. Знаете какво прави. Така, за тайните и явните молитви чувам песента «Аз имам чудна благодат, спасителна за мен». Ами добре, да ми изправи, да и да завърши. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовите ни, с народа ни, с църквите ни, с църквата на Господ Иисус Христос в България и в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.